Запазени са оскъдни сведения за някои ярки представители на първата раса, за четирите велики учители на човешкия род, живели преди потопа – Прометей, Азман Бера, Аия бен Якзан и Саабей бен Аадес. Те са създатели на науки и изкуства, които носили на народите улеснение в живота и прогрес в техния еволюционен път. Първият от тях, Прометей, дал за първи път на човешкия род огъня. По какъв начин е произведен първият огън, не е известно. Твърденията на някои, че е получен чрез триене на две сухи дървета, е неприемливо, тъй като много физически силни хора са се опитвали да получат огън по този начин, но не са успявали. От енергичното триене, сухите дървета само са задимявали, но не са се запалвали. Прометей живял някъде в Кавказските планини. Дал на хората знания за рудите, които съдържали мед, цинк и калай, и за начин, по който да се извличат самите метали. Дал също методи за тяхното обработване и получаване на метални сечива и пособия. Прометей научил хората и наред други занаяти. Преданието разказва, че той посочил на Дъвкалеон как да си построи кораб, за да се спаси от потопа. Вторият велик учител, Азман Бера, живял и получавал народите по земите на днешна Индия. Индийският народ е съумявал да запази тайните знания и мъдрости, които този велик учител е дал. Той посвещавал своите ученици в изучаване и използване на силите в природата и възможността на човек да използва сили от необятния миров силов океан. И до днес между индийския народ, както вече отбелязахме, има хора, които с учудващо умение правят чудеса. Те не се гордеят със своите дарби, а показват понещичко от един свят непознат за нас. Този велик учител обръща внимание на своите ученици върху свойствата на кристалите. Носенето на кристали, особено на скъпоценни, като диамант, аметист, сапфир, смарагд, топаз, рубин, оникс и други, е особено полезно за човек и всички се стремят към тях не само защото са наистина красиви, но и защото има полза от тях. Азман Бера останал в съзнанието на тамошните хора, като върховният бог Брама. Третия велик учител е Аия бен Якзан. Той е просвещавал хората и своите ученици преди всичко в пазене и лекуване на човешкото здраве. Работил, получавал и живял в Средна Азия. За него големия арабски мъдрец, учен и един от най-големите лекари в историята на човешкия род, известен на западния свят с името Авицена, а сред народите на Средна Азия с името Шемхем, което ще рече цар на науките, е описал срещата си с този учител в метафоричен стил. При една утринна разходка край Бухара, той се срещнал по един странен начин с Аия бен Якзан, който го е ръководил в живота му и преди всичко в медицината. Това било среща с същество от друг свят. Потънал в мисли, вглъбен в себе си, с затворени очи, Абу бил отправил съзнанието си към великите братя за повече светлина и мъдрост. Когато свършил и отворил очи, за голяма своя изненада видял пред себе си един човек приветливо да му се усмихва. Абу гледал и не можел да се нарадва на този непознат, но някак толкова близък за него човек, от когото лъхала такава приятност, доброта и мекота, каквато не бил срещал никога до тогава. От него строяла красива младежка жар. Абу бил обхванат от неудържимо желание да започне разговор с него. Кой сте вие? Не приличате на хората от този край. Как попаднахте тук в този ранен час? Как се казвате? Моето име, подхванал непознатият, е Аия бен Якзан. Идвам от чистия и свят град Йерусалим. Град, в който живеят братята на Слънцето. Но не този Йерусалим, за който ти си чувал и знаеш. По лицето на Абу се изписала изненада, защото той не бил чувал за такова странно име. Да, вярно е, подхванал непознатият. Ти такова име не си чувал, защото и такъв като мене не си срещал. Ние, братята, имаме имена, както и вие хората, но при нас всяко име включва цялото съдържание от способности и възможности, които братът притежава. Името Аия, продължил непознатият, съдържа първите гласни звуци, които човек произнася, когато се ражда на земята. Те му отварят вратата към този свят. С тях той призовава любовта да му дойде на помощ в този важен за него момент. Велик закон във Вселената е. Трябва да искаш, за да ти се даде. Детето, което се ражда и влиза в този свят,
Не произнесе ли тези звуци, вратата не се отваря и с него е свършено. А Ия е любовта навсякъде в божествения мир, а Ягзан е вечното и непрекъснато движение в живота. Ние, братята на Слънцето, следим твоя път и се радваме на жаждата ти за знания, мъдрост и за помощ към хората. Ти даде доказателства и ни увери, че тази жажда е крепка и устойчива, затова ти помагаме. Но кажи ми, каза Лабу, как ще разбера, че ти си един от великите синове, велик учител на човешкия род? И откъде е нашата връзка? Непознатият махнал с ръка и Абу се видял в друга, съвършено непозната обстановка. В една зала, заедно с много ученици като него, които смирено очаквали влизането на своя учител. Абу бил най-отпред. След малко вратата на залата се отворила и за голяма негова изненада видял да влиза с леки енергични стъпки същия този непознат. Лицето му обаче било замислено, посърнало и измъчено. Той се обърнал към очакващите го внимание ученици и казал: върху този участък на земята, Атлантида, където вие сте ученици, ние изгубихме сражението срещу злото, срещу княза на този свят, защото не можахме да проникнем в неговите най-дълбоки помисли. Тази земя ще загине, ще потъне. Злото на този свят успя да обхване умовете на изостаналата примитивна раса и я надигна срещу нас с ненавист и устрем към разрушаване на всичко, което бяхме създали. Но ние ще го поправим и разрушеното ще бъде възстановено. Друг път това няма да се случи. Ние два пъти грешка не правим, защото злото и друг път ще се опита да овладее човешките умове, но тогава победата вече ще бъде на наша страна. Нещо трепнало пред Абу и той се видял отново на малка височина край Бухара. От непознатият пред него нямало и следа. Четвъртият велик учител бил Саабей бен Аадес, който заедно с многото знания и мъдрости донесъл на човешкия род науките за звездния мир, астрономията и астрологията. От тогава, хилядолетия наред, чак до 17 век след Христа, тези две науки вървели ръка за ръка и се изучавали заедно. Изтичането на сили от небесните образования, за които споменахме вече, тяхното естество, смисъл и ефект върху Земята и по-специално върху човека, било много ясно и подробно изучавано от учениците в школата на Саабей. Земята, където този велик учител е работил, се наричала Едем, което ще рече свещена, благословена земя, земя на най-добрите условия на живота. За мястото на нейното разположение свидетелства стих 10 от 2 глава на книга Битие в Петокнижието на Моисей. Известно е от историята, че през 586 година преди Христа, вавилонският цар Навуходоносор II освободил юдейската земя от египтяните и влязъл в Йерусалим като освободител на еврейския народ. Този умен цар, разбирайки ползата от учените, поканил някои от тях във Вавилон. Те най-вероятно са допринесли за културата и науката на великия град, но приели много от мъдростта и знанията, съхранявани там. В първите глави на книгата Битие наистина се отбелязва за земята Едем, но много бегло и непълно, защото най-вероятно поканените от Навуходоносор юдейски учени не са могли да разберат онова, което било съхранявало във Вавилон за тази благословенна земя. И река изхождаше из Едем да напоява рая, и оттам се разделяше на 4 глави. Името на едната е Фисон, тя е която обикаля всичката хавилска земя, дето има злато. И златото на онази земя е добро, там има Бдулах и камък Оникс. И името на втората река е Гихон, тя е която обикаля всичката земя Куш. И името на третата река е Тигър, тя е която тече към изток на Асирия. А четвъртата река е Ефрат. Последните две реки, Тигър и Ефрат, и земите през които те минават, са неизвестни. Тези две реки се съединяват в обща, сега наречена Шат-Ел-Араб, и се вливат в Персийския залив. Но къде са другите две реки? Фисон са земята Хавилска и Гион са земята Куш. Тези четири реки не са били разклонения, а притоци от реката, изтичаща от Едемската земя, и са се вливали в реката Шат-Ел-Араб, която пък се вливала в Оманския залив. За да се разбере всичко отбелязано до тук за земята Едем, трябва да се вземат предвид изследванията на съвременните учени както за Персийския залив,
така и за нивото, което е имал Мировия океан преди потъването на Атлантида, преди потопа. Персийският залив е затворен към северозападната част на Индийски океан, с който се свързва чрез Ормузкия пролив и Оманския залив. Той е дълъг 926 км и широк между 180 и 320 км. Неговата площ е около 240 000 квадратни км, което е над два пъти повече от площта на България. Най-характерната му черта е, че е много плитък, като две трети от него не е по-дълбоко от 50 метра, а най-голямата е 102 метра. Учените са установили, че преди потъването на Атлантида, нивото на Мировия океан е било поне с 100 метра по-ниско, отколкото е сега. Следователно цялата площ, на която е разположен сега Персийският залив, е била суша и там именно е била Едемската земя. Там са били и реката Фисон със земята Хавилска и реката Геон със земята Куш, както са твърдели еврейските първенци. Климатът там е бил изключително благоприятен, а почвата богата и плодородна, с най-добри условия за живот. Изрично се отбелязва, че там е имало злато и че златото на тази земя било най-добро. Златото символизира тези добри условия на живот. Казва се също така, че имало бдулах и камък оникс. В Библията името бдулах е отбелязано непълно. Тази дума е сложна и съставена от бдол, което ще рече грижа, и от талах, с която дума Саабей, неговите ученици и целият халдейски народ са назовавали Бога. Съединението на тези две думи означава земя под грижите на Бога. Мохамед, когато много по-късно е обхождал като керванджия земите около Персийския залив и в Южния арабски полуостров, при формирането на своята религия е взаимствал много от учението на Саабей, включително и думата Аллах за наименование на Бога. Днес е известно, че най-големите петролни залежи са около и в самия Персийски залив. Ониксът пък днес се счита за полускъпоценен камък, но тогава е бил на голяма почет и уважение. Ценял се е много и е бил символ не само на голямо богатство, но и на голяма мъдрост. Саабей е учил, че този минерал се намира под влиянието на планетата Сатурн, силовите течения на който носят мъдростта. А това ще рече, че в тази страна освен богатства е имало и голяма мъдрост. Известно е, че до потъването на Атлантида, Европа и по-голямата част от Северното полукълбо са се намирали в ледниковия период. След потъването на Атлантида, в Атлантическия океан се появило топлото течение Gulf Stream, което, минавайки покрай северните брегове на Европа, затоплило климата там и предизвикало бързо топене на ледовете. С потъването на Атлантида, нивото на Мировия океан бързо се повишило и заляло ниските участъци на сушата, включително и земята Едем, където сега е Персийският залив. В тази именно благодатна земя е имало школа и в нея великият учител Саабей бен Аадес е изнасял науките за звездния мир, астрономия и астрология. Народът, безкрайно предан на този велик учител, изпълнявал усърдно неговите наставления, затова Саабей го нарекал халдей, което ще рече народ, стремящ се към светлина. Той всестранно и задълбочено запознавал своите ученици с науката за зодиакалните съзвездия, с символите и съответните легенди, отразяващи същността на силовите течения, излизащи от тях. Чрез легендите, съзнанието на обикновения човек по-лесно и по-ясно схващало дълбоките истини. Символите на зодиакалните съзвездия, дадени от Саабей, са се запазили и досега, но много от легендите, свързани с тях, са загубени, а други са преработени от гърците и трансформирани към техните религиозни разбирания. Саабей дал имена на планетите, които отразяват най-същественото от тяхното влияние. Така, например, на планетата Меркурий той дал името Бип-Бу, което на халдейски език значи човек, който бързо схваща и разбира. А това е най-характерно за влиянието на тази планета върху човек. На Венера дал името Дил-Баат, което ще рече човек, който обича, любящ човек. На Марс пък дал името Зил-Батуни, което ще рече човек, който воюва и граби. На Юпитер дал името Мулу-Баб-Бар, което ще рече подобен на Слънцето. Подобен на Слънцето в два смисъла. Първо, физическото състояние на тази най-голяма в слънчевото семейство планета най-бързо еволюира, за да се трансформира във второ слънце на слънчевата ни система. Днес Юпитер има топлинно излъчване в светлите области около екватора си
и в голямото светло петно с размер от 50 000 км дължина и 10 000 км ширина. Не трябва да се приема модела, че ако една звезда има спътници, то те непременно трябва да бъдат тъмни тела, т.е. планети. Съществуват звезди, които за спътници имат също звезди. Защото по пътя на еволюцията планетите ще стават слънца, а не обратното. Слънцата да изтиват и да се превръщат в тъмни тела, както съвременните учени твърдят. Затова именно Саабе и древните звездобройци са наричали Юпитер малкото слънце. Вторият смисъл на името подобен на слънцето съдържа влиянието на Юпитер върху човека. За един добре организиран човешки мозък, тази планета дава най-добрите условия за живот и успехи във всички начинания. На Сатурн Саабе е дал името Каин Ману, което ще рече злият човек. С това име Саабе е свързал създадената от него легенда за Каин и Авел. В образа на Авел е показана съдбата на малка група хора от великата първа раса в Атлантида, тъй като събитията станали на този континент са били в тясна връзка с съдбата на Земята Едем. Саабе предвиждал заливането и от водите на океана и дал указания на своя народ да се пресели в земите между Тигър Ефрат и Арабския полуостров. Там е пренесено и неговото учение, заедно с науката за звездния мир, станала известна под името Саабеизъм. Отивайки там, преселниците основали град Вавилон и построили Вавилонската кула, където основали школа за изучаване на саабеизма. Младежи с висок научен стремеж от целия околен свят отивали във Вавилон, за да се учат в университета на кулата. Някои гръцки философи, като Питагор и Демокрит, също са прекарвали там дълги години и след това са пренесли в Гърция много от знанията и легендите на школата, преработвайки ги според своята религия. Те пренесли също и някои знания от науката за звездния мир, а за имена на планетите поставили имената на своите гръцки богове, които се съхранили и до днес. Като религиозно течение, учението на Саабей е известно с името Саабеизъм. То е съществувало още от най-стари времена и е характерен с боготворение на звездите и на всички небесни образования. Саабеизмът бил разпространен в Месопотамия, Арабия, Сирия и Мала Азия. С това понятие са отбелязвани още три други явления. Саабеисти – хора, които са приемали и изповядвали саабеизма. Саабейско писмо – писмеността, с която са си служили учениците и последователите на Саабей. Саабейско царство – държава в югозападния край на Арабския полуостров, със столица град Мираб на територията на днешен Йемен, създадена от саабеистите много по-късно, след излизането им от Вавилон и впоследствие обект на ред завоевания. Народът на Саабейското царство се занимавал с земеделие и градинарство, в които били използвани системи за изкуствено напояване на много високо техническо ниво. Развивали също скотовътство и занаяти. Тази държава играла важна роля в посредническата търговия между Индия, Източна Африка, Египет, Асирия и Палестина. Имало е владения в Източна Африка по бреговете на Червено море. Изчезнало изведнъж, без да са отбелязани в някои документи причините. Навярно поради настъпили суши и неблагоприятни условия на живот, хората бързо напуснали своята държава и се преселили в своите владения в Източна Африка. Народите, които заварили там, били известни под името Догони. На техните първенци саабеистите предали част от големите свои познания върху науките за звездния мир. Те именно са внесли голямо недоумение сред съвременните учени астрономи от Френската академия на науките във връзка с най-ярката звезда на небесната сфера – Сириус, към която саабеистите имали най-голямо уважение. Първенците на догоните съхранявали знания, според които Сириус има два спътника – слънца, които не могат да се видят с просто око. Знае ли точния период на обиколка на единия спътник, равен на 50 земни години? А според най-съвременни изследвания, той е 49,9 години. Знае ли също за необикновената плътност на веществото му и твърде ли, че малка бучка от него тежи колкото 480 магарешки товара, което е приблизително 35 тона? Данните на съвременните учени за плътността на спътника са 150 кг на кубически сантиметър, което точно съвпада с изчисленията на догоните. Звезда с такава плътност на веществото си се нарича днес бяло джудже.
Вторият спътник на Сириус не е наблюдаван от съвременните астрономи. Предполага се съществуването му поради констатирани смущения в орбитата на първия спътник. За първенците на догоните било известно също, че на голяма височина небето е напълно черно, дори и през най-яркия слънчев ден, което едва наскоро се установи от съвременната наука. Известни са им били грамадните спирални звездни светове, наричани днес галактики. Култът към звездите бил дълбоко изразен от всички стари народи, а името на Бога винаги било символизирано със звезда. В съзнанието на народите от Арабския полуостров, където саабеизмът бил най-много разпространен, залегнала вярата, че когато в прохладните звездни нощи се виждала падаща звезда, при тях идва божество, а когато намирали черен камък в пустинята, те са го боготворели. Свещеният камък Каабето, който се намира в Мека, е паднал болит и още преди Мохамед се е боготворял от тамошните народи по указанията на саабеистите. Още от незапомнени времена около него била построена сграда. Съвременните учени и петрографи са установили, че наистина този камък е болит. Мохамед, който дълги години е бил кирванджия, е имал контакт с саабеистите, защото в Корана на няколко места е отбелязано за тях. За своята религия той е заимствал много от учението на саабей, включително и обожаването на този тъмен камък, определяйки Мека за свещен град, а храмът с падналия болид за главно светилище. Всички поклонници, последователи на Мохамедовата вяра, извършват там поклонение пред тъмния камък и принасят дарове. Полумесец със звезда, като емблема на исляма, Мохамед е взаимствал също от саабеизма. Този символ не е нищо друго, освен знак за съвпад на Луната с Венера. Родените при такава констелация са много красиви, мили и приятни хора, а при транзит този аспект носи много щастливи събития, особено за жените. Древните звездобройци, които са боготворили звездите, са ги наричали очите на ангелите. И наистина не са ли възхитителни ясните и топли звездни нощи, особено когато няма луна? Небосводът осеян с хиляди звезди, които блестят мило и нежно, като очите на влюбени. Не може човек с развито чувство към възвишеното и красивото да не изпитва благоговение от величавата картина на звездното небе. Саабей и неговите ученици са изучавали не само отделните звезди, но и групировките от по-ясни светила в различни участъци на небесната сфера, наречени съзвездия. Наименованията, които те им давали, не били плод на някаква случайност или моментно вдъхновение на поетична фантазия, а са съобразени с естеството на силите, изтичащи от тях. По решение на Международния астрономически съюз, броят на съзвездията върху цялата небесна сфера е 88. От тях 47 са описани от древните звездобройци, ученици на Саабей. Останалите са описани от астрономите в по-ново време и на тях са им давани имена, лишени от каквато и да било по-задълбочено съображение. Определените от древните звездобройци 47 съзвездия не са имали линейни геометрични форми. Между тях е имало и свободни, незаети пространства. Модерните астрономи разпределиха небесната сфера на 88 съзвездия, които със своите линейни геометрични форми плътно я покриват. Това, разбира се, внася голямо улеснение в изследването на звездния мир. Под съзвездие сега трябва да се разбира не само конфигурацията, която образуват по-ярките звезди в дадена област на небесната сфера, но определен участък от нея. Във всяко едно съзвездие, освен ярките и въобще видимите с просто око звезди, трябва да се включат и всички небесни образования, достъпни за наблюдение с всички възможни средства. За астрологията най-голямо значение имат 12-те съзвездия, наредени по големия кръг на небесната сфера, по който преминава видимото годишно движение на Слънцето. Това движение определя действителното движение на Земята около Слънцето и се нарича еклиптика. Думата еклиптика е гръцка и значи затъмнение. Древните звездобройци са дали такова име на този кръг, защото когато има слънчево или лунно затъмнение, то става точно тогава, когато Луната се намира в точките на пресичане на нейната орбита с еклиптиката. Тези точки върху небесната сфера се наричат лунни възли. Науката астрология се занимава, както отбелязахме, с въздействието на силите, които изтичат от Слънцето, Луната, планетите и небесните образования в зодиакалните съзвездия. Подобно въздействие оказват и всички останали небесни образования,
но човек на сегашната си степен на развитие не притежава подготвени мозъчни клетки, които да ги приемат. Саабей е твърдял, че в създаването на Слънчевата система са взели участие 12-те съзвезди от зодиакалния кръг и оттам произлиза осъзнателната връзка на човека с небесните образования в тях. Разположението на Слънцето, Луната и планетите по небесната сфера и зодиакалните съзвездия в момента на раждане на всеки човек върху определена точка на Земята има съответно разположение и в неговия двойник или звездното му тяло. Със своето раждане човек влиза в един нов за него свят и това влизане е освидетелствено с разположението на небесните образования. Науката за звездния мир е тясно свързана с науката за символите. Астрологията си служи с символи, всеки от които ни разкрива един особен свят. Основни елементи на символите в астрологията са кръг, точка, отвесна и хоризонтална отсечка, ъгъл, дъга и вектор. Кръгът е символ на неизявената божественост, на необятния миров силов океан. Точката изразява проява на божественото в този океан, проява на висшият аз. Кръг с точка в средата е символ на Слънцето, изявената чрез самоограничение частица от силовия океан. Дъгата, полукръг или полумесец, е символ на чувствата, които дават творческия подтик, импулс. Продължението на рода е един ярко изразен подтик за творчество, затова с този символ се означава Луната и Майката. Отвесната отсечка е символ на мисълта, на мъжкия принцип, на активния елемент, на електричеството. Хоризонталната отсечка изразява мекия, пасивен принцип, магнетизма. Кръстът е символ на взаимодействие между чувството и мисълта, което е условие за голяма активност. Тази активност, насочена към дадена цел и добре контролирана, може да даде голям творчески ефект, но оставена без цел и контрол, носи разрушение и смърт. Въобще способностите за владеене и контрол върху силите в нас и в природата дава възможност за най-голямо творчество и прогрес. Векторът, стрелата, е символ на величие и господство. Комбинирането на всички описани по-горе символи създава астрологичните знаци на Слънцето, Луната и планетите, отразявайки техните основни влияния. Други често срещани символи са пречупен кръст, наречен свастика, който изразява вечното и непрекъснато движение в природата. Това е слънчевия кръст на древните маги и мъдреци, който по-късно бил прият от арийската раса. Пентаграм с един връх нагоре е символ на божествените същества, на тяхната любов, на изключителната им интелигентност, мъдрост и неограничени възможности за създаване, подкрепа и обединение на живота. Същият пентаграм с два върха нагоре е символ на демоните. Под демон се разбира същество с изключителни знания, мъдрост, сили и възможности, но всички насочени към ограничения на живота, към разрушение, разединение и смърт. Шестолъчка, представляваща два равностранни триъгълника, вплетени един в друг, от който единия връх нагоре, а другия с връх надолу, наричана е още Соломонов печат или Давидова звезда и символизира влизането на духа в материята. Този знак бил прият от евреите за техен символ. Имало е и много други символи, но не достигнали до нас. Астрономията и астрологията са вървели ръка за ръка от най-дълбока древност до 17 век след Христа. С откриването на телескопа, астрономията тръгва бързо напред чрез възможностите за изучаване на небесните образования. Това внесло в двете науки нови и непознати до тогава елементи за тях, които за астрологията били от изключителна важност и с които тя трябвало да се съобразява. В следващите векове астрологията трябвало да се обляга на астрономията. Пример за добрата им взаимовръзка е известният от Евангелието случай с така наречената Витлеемска звезда. Древните звездобройци от Вавилон видяли на небесната сфера голяма и ярка звезда, която не била нищо друго, освен точен съвпад между планетите Марс и Юпитер. Един от гениите на астрономията от епохата на Възраждането, Йохан Кеплер, изчислил, че Витлеемската звезда не е била нито нова, нито непозната по яркост и размер,
нито пък някаква комета, както някои приемали, а съвпад между Марс и Юпитер, които събрани на едно място създавали впечатление за нова голяма и ярка звезда. Кеплер изчислил, че такъв съвпад е имало именно в началото на новата ера. Тогавашните вавилонски звездобройци наблюдавали този съвпад в зодиакалното съзвездие Риби. От гледна точка на астрологията, той дава на родения човек величави и царствени качества. Колко големи и дълбоки са били познанията на тези ученици на Саабей, показва и фактът, че те са знаели коя земя под какъв зодиакален знак се намира, и съвсем правилно са изтълкували, че в юдейската земя, управлявана от съзвездието Риби, се ражда велик цар. Колко уверени са били в извода си, показва и факта, че тръгват да го търсят и да му се поклонят, носики му скъпи дарове. За мъдростта на тези звездобройци свидетелства и това, че като най-подходящ дар за един цар, те избрали и натоварили на своите камили глинени плочки със законите на мъдрия цар Хамурапи, живял 17 столетия преди това. Всички основоположници на съвременната астрономия през епохата на Възраждането, като гениите Нютон, Кеплер и Коперник, са били колкото астрономи, толкова и астролози. В това отношение особено ярко е изявен Йохан Кеплер. Един интересен случай е отбелязан с Исак Нютон. Отишъл при него виден англичанин и започнал да го упреква, че се занимава с тази лъженаука астрология. Нютон го изслушал и накрая спокойно попитал: «Вие, сър, изучавал ли сте астрология?» Най-ярк представител на астрологията от по-стари времена е известният александрийски учен Клавдий Птоломей, живял през 2 век след Христа. За онова време той бил учен от голяма класа. Написал трудове по астрономия, математика, география и оптика, за които богато черпил от голямата и тогава все още изцяло съхранена Александрийска библиотека. Последната останала почти не засегната от римляните, които малко преди началото на новата ера завладели Египет. Тази съкровищница на древни знания и мъдрости по-късно била опожарявана още 3 пъти. Първия път била подпалена през 313 година от тълпи насъсквани от християнски епископи заради неудобни за тях научни трудове, отричащи както централното положение на Земята във Вселената, така и положението на епископите като първи наместници на Бога. Втори път била опожарена през 690 година от арабските орди, последователи на Мохамед, които водени от своите халифи завладели Египет. И най-после окончателно била опожарена от турските орди на султан Селим I през 1517 година. Главният труд на Птоломей, в който той изнася математическите и астрономическите си знания, бил заглавен математическо построение, но повече е известен с арабското име Алмагест. В него той излага така наречената геоцентрична система, според която Земята е център на Вселената, а за правите и обратни движения на планетите въвежда понятията епицикли и диференти. Птоломей написал и труд по астрология, известен под името Тетра Библус, който е оказал извънредно голямо влияние върху изучаването на астрологията, както сред европейските, така и сред средноазиатските народи. Изложените в този учебник принципи са послужили за основа на почти всички по-късно издавани трудове по астрология. В Римската империя, според настроението на цезарите, астрономията, астрологията и самите астролози ту са били на голяма почит, ту са се отнасяли към тях с пренебрежение. Повечето от учените в Средна Азия се занимавали както с астрономия, така и с астрология, допринасяли много за тяхното признаване и утвърждаване. Най-изтъкнатият арабски астролог е Абу Машар, живял между 790 и 886 година след Христа. Неговият труд по астрология е бил преведен в Европа между 1130 и 1140 година. Отношението към астрологията във всички по-късни времена било твърде неопределено. Едни я приемали като достойна за изучаване наука, други като магьосничество и заблуда. Имало и академично признаване на астрологията като самостоятелна специалност в някои европейски университети.
като този в Болония, където са се учили Данте и Петрарка.